can be a nasty place. You know it, I know it, yeah. We don't have to fall from grace. Put down the weapons you fight. From grace. Put down the weapons you fight. Как сте? Това е сутрешната ми есенна рутина. Надявам се да ви е интересна. Не е нещо особено, просто това е моето ежедневие. Всяка сутрин се въртя страшно много в леглото. Насам, натам, насам, натам, поне сигурно час-два и съм полубудна. Докато най-накрая си намеря място. И най-накрая реша да стана от скука вече, защото вече ме мързи да се въртя насам, натам. Карлос, разбира се, е най-голямата жертва на моето сутрешно въртене в леглото. Обикновено е под завивките, тъй като този ден ставам доста късно. Това е веднага, щом станах, заснех това видео. Той вече е станал. По принцип, никога не е станал и не иска и да става. Извинявайте, че трябва да гледате корема ми и така нататък, но просто това е реалността. Точно така се събуждам. Чарли обикновено винаги спи до мене. Както казах, тази сутрин много късно се събудих, затова не е до мене. И винаги като се обърна и ставам толкова рязко, колкото видяхте. Изкачам направо върху него, докато си спи. Съжалявам отново, че трябва да ме гледате. Моля ви, не оставите хейт коментари за тялото ми. На всеки може да се случи болестта, която имам. Тя е щитовидната жлеза, боледувам от нея. Моля ви, не оставите хейт коментари заради тялото ми. Да, също така спя с плюшени играчки все още, просто така ми е по-сладко да заспя, когато си гушна пантерата или дракона и някакси така ми става по-сладко, понеже аз искам да гушкам Чарли или Карлос докато спя, обаче те не ми позволяват, защото искат да спят някъде без да бъдат гушкани и пипани и мачкани и затова се примирявам с плюшена играчка. Също така за мен е задължително сутрин, щом стана веднага да оправя леглото си. Просто няма как да съществувам, ако не съм оправила леглото си. Просто цял ден ще ме дразни, ще ме гризе съвестта за това нещо. И сутрин винаги си играеме така с Карло, след като оправя леглото. Обикновено чака да сложа всичките възглавнички и тогава става и грив. Обичам да спя на завесено. Също така обичам сутрин като стана да проветря, да отворя прозорците навсякъде, колкото и да е студено, да влезе чист въздух. Карлос си мисли, че може да се качи на прозореца всеки път. Какъв е сладък мамичък, маминя. Обърках се направо. Проверявам дали камерата снима. Имам си специална схема за подреждане на възглавничките, сега са само тези двете, иначе по принцип имам и други и тя ги слагам. Ето го дракона, значи с тези две плюшени играчки, с тях обикновено спия, когато спия с играчки. Не всеки път спия с играчки, но в повечето случаи. Подвествам и другото перде, сигурно ви ослепих в момента, съжалявам. Сега е време да се погрижа и за животните ми, да им сипя храна. Сутрин им сипвам храна, но вечер им сменям водата, не сутрин. Не знам защо, смятам, че някакси вечер е
по-удобно да се смени водата. Чарли, разбира се, всяка сутрин е умрял от глад, той е на диета, яде по-малко. В момента му давам храната на Карло, защото в момента няма от неговата храна за къстене, котки е свършила и чакам майка ми да купи, подходя до магазина. И така, Карлос, разбира се, не желая да закусва, не желая да обядва, не желая да вечеря и се стои гладен постоянно и се караме постоянно за храната. Ето го и наш Карлос, къде се е скрил. Обикновено това го прави по 5, 6, 7, 8, 10 пъти минимум поне всяка сутрин, когато оправям леглото. Всяка сутрин го разоправя, бута възгланиците, ляга и се завива, защото иска да спи човека. Сега е време да отида до банята да си измия ръцете. Понеже мивката ни е счупена, след малко ще видите, от доста време вече, в момента няма как да си позволим да я оправим, да, ето вижда се вече. Взимам си сапуна, мия си ръцете, защото все пак съм пипала храната на животните, която мирише доста силно и ръцете миришат ужасно на нея. Така, мия си ръцете с душа, доста е неудобно, но това е положението в момента. И сега е време да погледна да видя на какво приличам, да се оплаша, да избягам. Обаче моята се изправя някъде след около 20-30 минути вече. Обичам косата ми да има обем. Затова сутрин винаги си топирам косата. Тя след 2 минути точно е абсолютно права. В момента, както я виждате, трябваше да е на ретропреса. Сложила съм половин шише лак за коса. В момента почиствам лицето си. Аз не го мия с вода. Никога не съм го мила с вода. Винаги ползвам демакиант, мицеларна вода или така нататък. Ползвам крема на Виши в момента. Сутрин си го нанасям, Норма Дерм. И сега ще направя веждите си. Но отново, разбира се, ще топирам косата си. И 20 пъти да я топирам, тя обем няма да има. Но както и да е. Използвам Кабрал на Бенефит. С него запълвам веждите си. Той представлява цветен гел за вежди. Нещо като очна линия, само че е за вежди. И е много траен. Направо става като маркер, като течно матово червило изсъхва. И ме прави много щастлива този гел, откакто го имам, защото не се налага да си направя още една татуировка на веждите, защото аз имам татуировка на много-много тънки вежди. Ето преди, ето след. Които доста от вас казват, че веждите ми така са по-добре, но аз направих анкета в Snapchat и всички казаха, че с по-дебели вежди изглеждам по-добре. В Snapchat така казват, в YouTube казвате, че съм добре с естествените ми вежди. Аз смятам, че ето с тези, които сега си направих, мисля, че съм най-добре. Но ако се направят, примерно, косъм по косъм, а не така, как да кажа, солидно нарисувани, както ги правя аз. Реших да си сложа течно червило, но първо си нанесох балсам Baby Lips на Maybelline, защото устните ми бяха доста сухи. Любимия ми парфюм в момента, мисля, че е реплика на Versace, ако има такъв, императрицата, мисля, че ми казаха, не съм сигурна, да не ви излъжа. Номер 126, много ми харесва. Какво искате, мами? Какво? Дали хапнахте? Your lies are bullets, your massacre, and no war and anger was ever won. Put out the fire before igniting. Next time you're fighting.
обикновено първо поглеждам плъхчетата, те са там в голямата клетка. След това идвам към принцеса Калиси. Винаги държа туалетна хартия до клетката, защото тя понякога път се изпуска, но като седи затворена в тази малка клетка все пак, но тя само спи в нея. Ох, каква е лошотийка малка! Иди ми да изям главичката, толкова непослушна, че направо ми скъсва нервите. Като ходи, постоянно ходи и ми лиже краката, а пък на другите им ги хапе. Затова, ако правя странни движения с краката си, не знаете, че тя ми лиже краката. Краката ми в момента са голи, аз имам страшен гъдел. Аз не мога да си обясня защо това животно е такова ненормално и лудо. Ако мислите да си вземете такова животно, значи имайте на предвид, че трябва да имате желязно търпение. Ще ходи по цял ден, ще ви хапе, ще унищожава абсолютно всичко в къща, ще ака по възглавници, по маси, навсякъде въобще където ходи, там ще ака. Ето, само в клетката си ака на едно и също място, извън не ака където и падне просто. Аз го знаех това още преди да поискам, така че всеки, който би искал да гледа такова животно, трябва да знае, че направо ще спите в лайна. Казвам от сега. Ако искате да гледате такова животно, трябва да знаете какво означава да се гледа такова животно. Някои от тях понякога път нападат стопаните си, тя не ме е нападала. Просто само ме изнервя и ме тормози постоянно. И ходи и ака навсякъде, трябва постоянно да тичам след нея да чистя. А тя докато ака и пика, така че то е невъзможно да се забърше направо. Трябва да ги събърсвам с ръкавици. Сега проверявам дали одеялото и не се е нацапало такото. За слава богу, че не е, защото трябваше да пускам специално бяла пералня или червена, за да изпера одеялото им, за която още не съм събрала дрехи. За които, т.е. не съм събрала дрехи. По принцип, по цяла сутрин животните ходят след мене. Където отида аз, там са и те. Ако ида до туалетната, те са с мен до туалетната. Сега ще измия купата след малко, защото ми се видя много мръсна. Измила се вече. Даже масата съм почистила. Показвам и какво я очаква. Храна. Слагам и горе-долу една шепичка, защото знам, че е гладна този път. Иначе не слагам понякога, когато знам, че не е гладна, по половин шепичка. Точно толкова храна, колкото виждате. Това е маслото и паста. Тя задължително трябва да я ядем, заради космените топки. За толкова храна, колкото виждате, че напора се полага за закуска. Толкова храна ми е предписана от докторката ми, заради щитовидната ми жлеза, и трябва да ям точно по толкова, по една шепа или 4 вилички, 4 бодвания от едно ястие, 2 пъти или 3 пъти на ден. Тук си качвам крака, защото така я подмамам да се качи горе, да ядем. Така, тя хапна, сега е време аз малко да отделя 5 минути, ако успея въобще за себе си, и да седна малко да гледам YouTube видеа, да пина малко кафенце и въобще да си релаксирам малко, преди да почна да чистя, да оправям, ако ще готвя нещо и така нататък. И за нещастие, факт, нямам батерия. Разбира се, както винаги, слагам батерията. През това време ще си разбъркам кафенцето. Сега е време за паролата ми, но няма да ви я кажа. Така. Това е сериал, който гледам в момента. Penny Dreadful. Не знам как се превежда буквално. Нещо ужасно е. Означава. На български. Ей, това е моето видео с Ива. Тя, разбира се, бутна статива, бутна всичко в тая къща, защото е малка нахалница и беладжийка. И никога не може да следи мирно на едно място. Сега ще видите какво ще направи. Гледайте внимателно. Да, това го прави по цял ден.
Само, че обикновено го прави сама от дивана и успява да се качи на масата. Ох, ще й отхапя главата, ви казвам. Направо ще й отхапя главата и ще я сдъвча. Зъбите ни се удариха. Малка разбойница. Много обича да ми ходи по лаптопа. И усети ли тази саксия с орхидеите ми и клетите, веднага почва да копае тунели в нея. Затова саксията ми е на масата, а не обикновено където си стои, защото тя иначе ще изрови цялата. Не трябва да имате нито една саксия в къщата си и никакви опасни предмети, ако искате да имате такова животно. Цялата къща е обезопасена, всички ъгли са набутани с кашони, възглавници до напрени и какво ли не. Затова къщата ми изглежда като гонище. Но важното е тя да е добре, нейното здраве. Карл се търкаля в храната, защото мисля, че е мърша явно. Или му мирише на риба, аз не знам да има риба в тази храна, но явно има. Когато му замирише на риба, прави така. И сега вече идва ред на най-хубавите моменти от деня ми, които са общо взето това да гледам как си играят животинките, да им се радвам. И това ме радва най-много, да се грижа за тях, да им давам храничка, да им правя разни манжички на плъхчетата особено. Не знам защо забравих да ги снимам, може би и по-добре, защото те са много болни в момента. Ето я лудетина какво прави. По цял ден се смея с тях. Да имаше една скрита камера тук, направо сигурно това ще да са най-смешните видеа на света. Това беше котата, моята сутрешна рутина. Горе-долу всеки ден е еднакво. Изпускам доста неща, защото първото нещо, което правя сутрин, е като видя, че е разпърлена, да почна да чиста. Чиста 2-3-4 часа. Нищо не си личи след това. И след това правя тези неща, които направих преди малко, след като си изкъпя. Обичам ви, котата! Чао и до нови срещи!